И здравейте, аз съм Дъбки. Днес ще направим една томбола в Soulstar. IP-то ще го има в описанието. За да се запишете в томболата, ще трябва задължително да се абонирате за мен, да харесате клипа и да го коментирате. Ще трябва да коментирате това: запис, ника ви в играта и скайпа. Скайп за връзка, когато изтегля победителя, да се свържа с вас. Така, това са айтемите от томболата: 3 full сета, Protection 4, Unbreaking 2, Fire Protection пак 4, 2 стака Bedrock, 47 легендарки, мисля, че бяха 25 бариери, една брадва, която е по-добра от full брадва, която ви да срещу 4 бариери или 5, един full меч. И това ще е томболата. Само да кажа, томболата ще бъде изтеглена след като направя над 30 сабскрайбъра. И да, това ще е клипа и до нови срещи!